Ретро Панагюрище е истинско отключване на образната история на града. Това е вълнуващо пътуване през времето, красноречив албум на епохата. Когато настоящето изпитва недостиг на емоции и зрялост, на помощ идват спомените. Затова създадохме и Ретро Панагюрище – страницата, книгите, картичките, клиповете, старите снимки. С тези поздрави от Панагюрище показваме категорично, че пазим прилежно родовата си памет. Усещането за съдбовност и приемственост е трайно запечатано в нашата психология. Станало е част от гените ни на панагюрци. Ретро Панагюрище. Събрали сме оригинални снимки и автентични разкази. Написали сме сърцати книги. Една фотография е бъбрива колкото 1000 думи, защото разчита на универсалния език на образа. Спомени още от времето на първите фотографии. Това е Ретро Панагюрище, нашето общо минало.